Здравейте, казвам се Димитър Дачев от село Татарево, фирма Клас 95. Обработваме около 20 000 декара земя. Миналата година използвахме продуктът Pacific Expert в доста заплевелени площи. Продуктът е много добър, обхваща доста широк спектър от плевели, както така широколистени, така и житни плевели. Много сме доволни от продукта, заради неговият антидот нямахме никакви проблеми с последействието в пшеница и като цяло сме доста доволни от продукта. За в бъдеще смятаме да работим с продукта. Дори тази година ще го използваме в по-ранна фаза на самия посев и ще имаме впечатление от това използване на самия продукт.